Здравейте на всички, аз съм Фаргос. Това е Драг Пича, който си прави нов канал. Пробва се това. Да. И ти можеш да си промениш името на канала. Нов канал. Добре, нов канал. И днес ще правим 3, 2, 1, Бимбузъл чалендж! И тук са се приготвили бомбонките. Тук знаете, че има лайм, кучешко едно и нещо друго. Кучешка храна, де. Искам да опитам вкусно с пол. Добре, ама можеш да получиш. Значи, чакай сега. Тук си имаме две чашки, които ще ги тази чаша ще са бомбоните. Тук ще плюя аз от моята страна. А тук ще плюя. Да. Така, изсипвам. Пригответе се. Бимбузъл! Искам синя, може ли? Съжалявам. Първи сама, защото канал. Айде, давай, айде. Мамка му, последните не иска да изляза. Така. Не, вземи ето това. Може ти или развалено яйце, или каквото и да е там. Така. Ще взема другия, така ли? Развалено яйца или пуши на руски. Ще взема това, те? Да. Три. Дай да си ги чукнем. Три. Пожелавам ти късмет. 2, 1. Отврат! Отврат! Имам коса война! Отврат! Развалено яйце! Майка ти! Бум! Петко виши. Развалено яйце! Дай бе! Окей. Ще нося и чаши за вода. Хайде, Добре, бия на пауза. Така, хора, връщаме се, повърнахме малко. Ето ти чаша. Да, имаме и вода. Сега с кафевите, да няма вкусна лайно. Ей, тук виждате. Не, това е мириш на кучешка храна. Окей, 3, 2, 1. Не, няма да го ям. Абе, чек, вземи го. Хайде. 3, 2, 1. Кучешка храна. Пудинг. Арио! Много вкусни. Много са гадни. Не, за мен. Така се свърши повече бомбонки в чашата губи. Така, сега с сините. Айде. Аз ще ги плюя. Не, с тези. Розовите. Това може да е повръщно, май. Нема я грижа. Да, това прилича на повръщано, хора. Вижте. Чакай, прилича на повръщано. Има и едни бели, които не знам. Вижте, прилича на повръщано. Не, вземи си другото като моето, ето го розовото. Така, 3. Дай да ги чукнем. На кой може да миришим? И чакай малко да ги видим. Не гледай, не дей. По-забавно без се гледа. Хвърляй там котията. Така. 3, 2, 1. Ох, мамо. Не, ти няма за гледам. Едно на нула за мен, тук никой не печели. Публиката тук се развиня. С повърнява, ма ще го глътна. Искам сега точка. аз избирам. Ето това. Пи, човек. Пи, не цялата. Окей. Ти кой взе? Ето този. Окей. Бъди го. Готови? 3, 2. Не. Дай, ето този, защото този малко смърди. Не. Мам, риша трева! Не, моят! Готов ли си? 3, 2, 1. Трева! Лайм! Не, трева. Ето, хора, това е вкусът на тревата, не бия пройди. Ужасно! Има вкус на охлюви. Охлюви миришат така, представя си такъв вкус. Добре си представя. Хора, така, чай малко сега. Докато ти повръщаш, там ти варите повръща, аз ще направя. Опа. Бимбузъл. Добре, аз съм готов. И сега... Чакай бе, правя бимбузъл реклами. Бимбузъл. Здравейте, ние сме в Бимбузъл реклами. Искате бимбузъл? Имате бимбузъл. Тарататантан. Бимбузъл. Така, хора, продължаваме с клипа с бимбузъл. Чаленджът. Повръщаме се. До едно са гадни. Да. Но нито един хубав. Камерата. Има на мен не са падна по камерата. Включим на зомби, виж. Камерата. Камерата.
А че ти си ги душил? Няма. Аз взимам. Взимам стария. Добре. Взимаш го. Не, взимаш го. Не, чек, с предизвикателство. И този е гаден. Ето. Моят е гаден. Моя не мириш на нищо. Добре, Окей, 3, айде. 2, 1. Паста за зъби. Бас се зъби, мога да го взям. Мога да го взям. Но не е чак толкова. Аха. Това е спешно. Това е яко. Да! Мента. Сега гадно. Губиш! Не, и двамата ни се падна лошо. Ама аз го глътна. Трябва да го глътиш. Който не трябва, просто ако ти се падне гадно, ако ти се падне добро печели. Така че отима. Така хора, той продължаваме. каза, че който го изяде печели, ама добре, айде, Айде. ще си го изям. Ама човек, ти го изплювай, че няма. Изплю го. Пак точка за мен е едно на едно. Да, правилно. Свърши. Така, сега с зеленото. Май, Взимай единия зелен. значи може да ми резиви чорапи. Да. 3. Дай го чукнем. Не, вече го облига. 3, 2, 1. Трева. Мога да го изям? Не, сега сме Плеве. едно на едно. Аз ще го бия. Шукувам се, аз ще да го бия като айде. Сега. Белите. Чакай да взима един бял. Пари сега. Хора, не знам какво може да бъде бял, може да бъде смъртоносно. Може да отрова. Жара на тровят. Окей. 3. Аз смятам да си взема нещо. Взими си бялото, човек. Моля те. Взими си бялото. 3. Не. Не. Взе го. Не го искам. 2. 1. Яш. Първо си ти. Яке, мента. Мента. Яке. Гадна мента. Чорапи. Имота ми! Бимбузъл. Бимбузъл. Така хора, още имаме проблеми. Не повръща са. Да. Добре. Още сме Сега, ела сега, виж. Чисто и тия жълтички. Така е. И сега, секунда само да го взема хора. Като вижте, имаме още много бимбузъл. Така. Това май ще е хубаво. Вземи си. Жълт. Ей такъв. Какъв жълт? Ей така дето. Такъв? Да. Сега. 3, 2, 1. Яш? Добре. Лимон? Лимон? Не е лимон. Не е лимон! Това е лайм! Би трябвало да е добро. Брат, това трябва да вече са развалените чорапи. Имаше вкус на гъбички. Знам какво е, веднъж като заспах, готен беше на място до краката на баща. Здравейте, хора, яхме малки бимбузъл проблеми. Пре. Да. Така. Ето и моето, ще я да бърка му. Дето и ето го. Така, хора. Сега с лилавите. Искаш ли? Може да е нещо хубаво. Така. Мириш на хубаво. Не знам. Скътим палци. Окей, скътим палци. 3, 2, 1. Кучешка храна. Ако ще си представя, че... Не мога. Хубаво е. Какво е? Кучешка храна? Не, пудинг. 2 2 Yes. Мотна ли го? Така, сега. Айде, пак вземаме. Добре, хора, пожелайте ни късметка, чайде. Не, айде и ти. Оранжевичкото ще Не, че ще се натровя, аз мисли нещо. Надявам се да падне пудинг. Си са ми гадни, ще се натровя, аз мисли лилавото. Лилавото. Така, хора. Айде. Пак също. На мен ми се гари, чай малко само да пия вода. Намален. Че Окей, се айде. наплюхне. 3, 2, 1. Пак кучешка храна. И намален. Се е лошо. Ма сме 2 на 1. Карай ти пудинг. Окей, айде пак. Ай сега с сините. Добре. Да, Чакай сега. Порубинка. Чакай.
Не го мириши! Само! Чакай да го... Как да го погледна, еболата ми се задейства. Абе, Айде. спирай, хайде. Окей, айде. Нещо гадно, като лимон. Да, чай сега. Ти някъде. Череша! На мен! Аз съм 2, аз съм 3, той е 2. От какво страда? Ама не, това не може. То точка на никой, защото двамата го изядохме. Не! Абе, който... Айде. Така. Първото ми добро нещо, yes! Тето ми добро нещо. Yes. Оставам да изям, то ще е последен син. Добре, давай. Не, чай, ще го разделим. Не! Яш си го! Аз не обичам да разделям. Той е загриженост, ами не ме е грижа. Така. 3. Знаете хора, вече им се гади много. 2. Кой има? Кой ти са падна, бе? Ай, ти ще се попни! О, човек! Той плюе. Имахме бимбузъл Така. проблеми. Да. Не, без смета, погади ми са. Много ми са гади. Марма хора! Хвара да хора, имахме проблем с едно педерачето замина. Споко аз го изритах кадърта кучка. Дай така, ти съм газеш. Мърш. Пари са, убий са! Еди за обе. Мърша. Те, както и да е. Айс белите. Са много. Трябва да се изядат. Не, това ще е ни последното бимбузълче. Не, докато те свърши. Яш! Ще едиш? Така ти вино. На мене. Още му да. Пауза. Когато едите много бимбузъл, страшно много бимбузъл, толкова много бимбузъл, страшно бимбузъл, толкова много бимбузъл. Ненайка! Тарантан! Бимбузъл. Дайте хора, свършихме проблемите. Всъщност тук малко ми горчи на гърлото. Карай, ще оцелееш. Карай. Искам да ям и това. Затова моерете. То какъв цвет е, а? И аз ще взема. А това е с развалено яйце. Да, или пуканки. Яш! Яйце! Пуканки сме. Сериозно? Да. Но са вкус. Мразят. Хора, ще си намем се. Ям не чеш вода, мамка. Ока. Добре. Би му дал пауза. Така хора, продължаваме с би му дал. На един човек, който това много искаш да вкуса, дарахме го, натроихме сега. Виж как не иска. Искаш и моето момче, не искаш. Знам, трофей. Така. Шегувам се, аз съм ужасен. Айде пак. И така хора, завършваме се следващото бимбузълче. Аз смятам да оцеля този път. Бял. Не. Не, вземи бял, взех бял, вече го намасках. Не бял, не. Ей това. Не, бял. Ей това. Моля да вземи бял. Добре, де, после вземаме моето. И накрая всички, които станат, че са за онзи кик, който ни дразни. Карай го Да вътре. го натрови. 3, 2, 1. Ти ставаш 3, аз съм 4. О, още една точка има настигаш. Сетих се. Тишина. Оля масата. Би му дал пауза. И Така, сега искаш да правим по комбинация. И от трите едно време. Не, само вземи си три и ги пробваш. човек, имаме Взех си още. три. Взех си три. Така, пробвам първо този. Не. Вземи си. Колко взе? Чай. Ето това. Клипът ще бъде малко повече от 15 минутки, защото аз си го направих с някакъв код. Който беше някакъв. Сега. Първо ще започнем и се и той, защото аз го исках. Опай. Стиг двено. Отврат. Кой ти купува тези бомбони, отвратителен човек? Изработени са в Германия.
е Не се поиграй, защото и аз мога да умра. Окей. Тя. Айде. Айде, сега продължаваме да снимаме. Така. Айде сега белите. Сега бели. 3, 2. Сега с какво е? Вкусно. Какво? Не знам, много що. Мента. Отивам да взема още малко вода. Виждаш, ще победя. Отврате! Здравейте хора, имаше малка пауза. Така, аз Това е последния ни бомбон. взех жълтия. Хубав е. Кусай. Този е твоя. Кусай го. Така. И вим бузарите вече свършиха. Тези ще ги дадем напред, защото вече са все различни, няма смисъл. И клипа с това свърша, направихме 16 минути, както и да е. Абонирайте се, лайквайте, споделяйте и ако ви е харесало. Аз го бих. Не, току-що ти го изплю. Ти беше 4. Но аз онова с ментата го глътнах и тогава станах 5. Изплю го. Добре, значи сме 4 на 4. Да, равенство. Да, пак вода. Пак е, че ще съм по-добре. Вижте ми ако. Не е вярно. Добре, чао хора.